На фона на ескалирането на напрежението в Афганистан, страната ни е на прага на нова бежанска вълна. Готови ли сме да браним границите си и необходимо ли е да се разкриват нови центрове за бежанци? Питаме сега Александър Сиди от ВМРО. Добро утро! Добро утро! Господин Сиди, бежанската вълна изглежда все по-близо до нашите граници. Можем ли да се справим и ще опазим ли границите си? Ами, аз мога да кажа от първо лице, защото вчера бяхме на границата, господин Джамбазки. Какво видяхте там? Бяхме в центъра в Хармали, всъщност пред центъра, защото агенцията за бежанците има доста сериозна политика по отношение на това кой, кога и как да допуска. Разбирайте, никой, за да няма никаква официална информация отвътре. Очевидно нещо се опитва да прикрият, но има достатъчно хора. Според нас са следните няколко неща. Ще кажа, първо, едни хора, които се разхождат само мъже. Само мъже, млади мъже. Снимаме клипове, днес ще излязат видеоматериали, които сме снимали. И лагерът е доста сериозно пълен. През цялото време щъкаха навътре навън само мъже. Охраната, който така си пази работата човека, но не пазеше много особено лагера. Вътре си влизаха и излизаха разни хора. В момента, в който се легитимирахме кои сме, започна да ги пита за зелена карта. Те бяха даже доста изненадени, защото явно никога не им се е случва някой да ги пита какви са. Но тия хора щъкат из града и съответно притесняват дори местните жители без никакъв проблем влизане и излизане от лагера. Когато пристигнахме, вратите бяха широко отворени, заради нас ги затвориха, защото не би трябвало да са отворени и така нататък. Направихме различни кадри и пак казвам, днес ще ги пуснем. След това ходихме надолу по съоръжението и така с доста хора си говорихме. За съжаление, все по-често се виждат хора в Странджа. И това е проблем. Проблем е по проста причина, че държавата очевидно е заета с... Знаем едно шоу, част от нас сме израснали с него, шоуто на Слави, което от една телевизия се прехвърли в друга, в националната, и вече всеки ден се занимаваме с това какво точно му е хрумнало през Фейсбук и съответно тази част е малко забравена. Преди няколко години, година и половина, в 44-то народно събрание, ние предложихме един законопроект, който беше част от програмата за управление между ГЕРБ и ВМРО. Впрочем, за доброволни отряди към Министерство на вътрешните работи. Тези доброволни отряди не минаха с така, благодарение на ДПС и ГЕРБ, които в един момент се съюзиха и бяха срещу тази идея. Защо са нужни според вас тези доброволни отряди? Тези доброволни отряди към МВР ще да са изцяло полезни, защото в крайна сметка това включва местни хора, които познават прекрасно района и могат да бъдат полезни. Тук не говорим за въоръжени хора или хора въоръжени с фински опашки да хващат мигранти, въобще нищо подобно. Но тези хора могат да бъдат полезни на Министерството на вътрешните работи. Ние обаче тогава не успяхме да ги прокараме като идея. Днес Ангел Джамбазки отново внесе в Народното събрание такъв тип документи. Не днес, миналата седмица, но тия дни. Именно с идеята да се опитаме да влее малко разум в сега. Ще кажа управляващи, но то в момента никой не управлява. Да, в момента малко е трудна тази дума. Господин Сиди, ще успеем ли да издържим на външния натиск? Аз много се надявам, че ще успеем, макар че, за съжаление, пак казвам, държавата е на автопилот или в ръцете на пилот и съответно не успяваме по никакъв начин да управляваме нито една криза, за съжаление. Както виждаме... Вие какво очаквате да се случи с тази бежанска вълна? Очаквам да стане много по-сериозно и очаквам, надявам се, най-сетне държавата да си влезе в правомощта. Призоваваме отново министър-председателя да прати армията на границата, да прати повече полиция, повече жандармерия, защото тези хора идват с идеята и намерението да променят България и Европа. Те не идват, защото искат да живеят мирно, кротко и тихо. Извинявайте, но когато тръгне една огромна група, вижте снимките на хората, които пътуват с тия самолети, снимките от летището в Кабул. Това са млади мъже. Когато млади мъже тръгнат на някъде без жените и децата си, те обикновено тръгват на война. Заплашена ли е националната несигурност? Със сигурност да. Със сигурност да, и това не е опит да плашим някой. Пак казвам, когато тръгнат голяма група млади мъже на някъде, без да вземат жените и децата си, бъдете сигурни, че не идва за добро. Точно това ще е да насочи. Владимир Путин заявява, че не иска Русия да приема бежанци, да се появяват бойци под прикритието на бежанци, е точния цитат. Тази позиция ли заемате, защото от друга гледна точка виждаме в новините родилка, в самолета, виждаме и жени, едно дете, което не го прехвърляха всички, за да стигне до майка си. Не виждаме точно такава картина. Вие какво видяхте вчера, защо наистина... Аз ви казах и ще покажем кадрите днес.
Вижте, когато тръгнат 1 милион души и сред тях има 10 хиляди жени, не можем да кажем, че са тръгнали мъже с жените си. И аз така съм изненадан, че господин Путин очевидно е гледал нашите позиции и съответно говори с нашите думи. Дали аз съм съгласен с него? Напротив, ние го говорим това нещо. Най-вероятно той е видял вашата позиция. Вероятно, предполагам, че е така. Най-вероятно следи много внимателно. Какво се случва? Това, между другото, се чувства за хумор, го казвам, но всъщност той следи много внимателно какво се случва на Балканите. За съжаление, защото темата Македония, например, е тема, която изцяло е повлияна от руските интереси на Балканите. Както и американските всъщност. Но това е друга тема. Така че, да, тези хора не идват с мир. И това е категорично ясно. Естествено, сред тях има и бежанци, но те са един много малък процент. Пак казвам, голяма тълпа от мъже. Ние видяхме в лагера. В лагера минаха, докато ние бяхме там половин час, 40 минути, минаха сигурно над 50-60 млади мъже, групи от хора, които влизат и излизат, отивали да пазаруват, вкарвали да пият кафе или нещо друго. Господин Сиди, жени, освен мигрантската криза, в която най-вероятно ни предстои и ще навлезем, се намираме и в политическа криза. Как ви се вижда ситуацията, в която сме сега? Това е една прекрасна ситуация, защото в година и половина България е в тежка пандемия. Както и целият свят, впрочем, намалихме капацитета на кина, театри, доста пострада културата в България. И всъщност остана единственото забавление, това, което случва в Народно събрание, то е много забавно, наистина. Стига да не беше тъжно и жалко за това, че българските граждани страдат от всички тези безумия, които се случват. Цирк ли се превърна това, което виждаме в Народното събрание? И 45-то и 46-то събрание са изцяло и само цирк. Тежко лицемерие от страна на политиците, които много бързо са забравили защо са влязли там. Като започнем с великата космическа неслучила се програма на господин Трифонов, минем през тежки обиди, минем през това, че едни хора една година обясняват как и повече, как искат да свалят Гешев, как Гешев е най-голямото зло. Възможно е да е най-голямото зло. Но тези хора ги нямаше на изслушването. Прощавайте, ама къде е Христо Иванов, който е единственият стожер на правосъдната реформа в България? Ако не е Христо Иванов, правото със сигурност ще умре, аз съм убеден в това. Тези хора вярват, че слънцето изгрява за тях рано сутрин, по лична молба на Христо Иванов. Къде беше този човек по време на изслушването? Къде е този човек в правната комисия? Къде е Майя Манолова в правната комисия? Къде е адвокат Хаджи Генов в правната комисия? Извинете, но това е тежко лицемерие. Имаме много малко време, господин Сиди, и е важно да ви попитаме. Сега предстои връчването на третият мандат. Според вас ще имаме ли реализиран трети мандат или отиваме към нови избори? За съжаление, това, което виждаме, че отиваме към нови избори. А иначе, на мен ми се иска да има редовно правителство по две причини. Едната е така чисто да видим колко не могат тези хора, които дълго време обясняват, че ще направят чудеса. Те не ги правят вече месеци наред. И второто обаче е, че наистина на България има нужда от редовно правителство, защото служебното правителство, крайна сметка, има доста ограничени правомощия. България влиза в много тежка криза, и здравна, и икономическа. Няма как, който и да управлява, няма как да не минем през тази криза, защото тя е световна. И на България трябва наистина сериозни хора, които да започнат най-сетне да мислят за хората, не за себе си. За съжаление, нито в 45-то, нито в 46-то събрание виждаме такива хора. Ще видим ли ВМРО в 47-то народно събрание? Това, разбира се, могат да го решат единствено и само българските граждани. Аз не мога да гадая. Как ще се явите на тези избори? На кои избори? Ако имаме предсрочни избори, как ще се явите? Ако имаме предсрочни избори, ще ви отговорим. Не мога да ви кажа. Все още имаме така надежда, че третия мандат ще бъде реализиран. Така че в момента, в който не се случи това, може би в рамките на следващите 10 дни, ще вземем и решение как ще се явяваме, ако има избори. Пак казвам, много се надявам поне за зимата да има едно правителство, което по някакъв начин да прекара страната през кризата. Но там нататък време за избори има. Въпросът е да наистина тези хора, които са избрани, 240 човека в Народното събрание, малко да помислят за хората и да свършат работа, защото има много теми, по които трябва да се работи. Благодаря ви много за този разговор. Александър Сиди от ВМРО в студиото на България сутрин.